Здравейте и добре дошли на тази медитация за яснота и осъзната комуникация по време на ретрограден Меркурий. Този период може да ни донесе объркване, грешки в общуването и забавяния, но също така е добро време за преосмисляне и изчистване на вътрешния ни свят. В тази медитация ще успокоим ума, ще активираме енергията на гърлената чакра и ще създадем пространство за по-добра комуникация, както с другите, така и с себе си. Намерете удобно място, където можете да седнете или да легнете. Затворете очи и позволете на тялото да се отпусне. Вдишайте дълбоко през носа. Задръжте за миг и издишайте бавно през устата. Още веднъж вдишайте дълбоко. Задръжте и издишайте. Позволете на ума си да се успокои. Всички мисли, които идват, наблюдавайте ги без да ги съдите. Те са като облаци, които просто преминават по небето. Сега насочете вниманието си към гърлото. Представете си сияйна синя светлина, която бавно се разширява, изпълвайки тази област с чистота и лекота. Можете да прошепнете или дори да си помислите думите: гласът ми е ясен, говоря с увереност и истина. Моите думи са ясни и разбирани. Сега ще издадем звука хам, за да хармонизираме тази енергия. Вдишайте дълбоко и при издишането издайте звука хам. Още веднъж хам. И последен път вдишваме и при издишването хам. Почувствайте как всяко напрежение се разтваря и как думите започват да текат с лекота. Сега си представете, че стоите пред огледало. Гледате отражението си и се усмихвате. Задайте си въпроса:
Как мога да общувам по-ясно? Как мога да изразя своята истина с лекота? Позволете на интуицията ви да даде отговор на тези въпроси. Доверете се на първото, което ви идва. Как мога да общувам по-ясно? Как мога да изразя истината си с лекота? А сега си представете, че сте в разговор, който обикновено ви напряга или обърква. Вижте себе си спокойни, изразяващи мислите си ясно и уверено. Вдишайте тази енергия. Позволете ѝ да стане част от вас. Време е да върнем вниманието си към настоящия момент. Започнете бавно да движите пръстите на ръцете и краката. Когато сте готови, отворете очи. Запомнете, че думите ви имат сила. Говорете осъзнато. Обмисляйте това, което изричате, и слушайте внимателно и се доверете на интуицията си. Благодаря ви, че отделихте време за тази практика. Ако тази медитация ви е била полезна, можете да я правите отново, когато усетите, че имате нужда. Както знаете, в каналът има много други медитации. Ще се радвам, ако се абонирате и ако споделите тази медитация с близък. Благодаря ви отново. До нови срещи. Намасте!